Готови са 13 прединвестиционни проучвания на ВИК операторите, които трябва да подадат своите документи до края на месец февруари в Министерството на околната среда и водите. Предвижда се да бъдат обявени над 190 обществени поръчки. Вече е обявена първата от тях – за строителство на пречиствателна станция за питейни води в Шумен. В Русе се планират инвестиции за подобряване на мрежата, като възможностите за кандидатстване с проект са добри, коментира управителят на дружеството Сава Савов. За съжаление, възможностите на ВИК оператора са със собствени сили да не може да реализира тези инвестиции, които биха били желани както от нашите потребители, така и от община Русе и от асоциацията по ВИК. Вторите инвестиции, които са с привлечено финансиране, основно това е подготвения проект за град Русе с европейско финансиране по програма Околна среда. В момента върват регионални прединвестиционни проучвания, които прединвестиционни проучвания се администрират от Министерство на регионалното развитие и благоустройството. Има се утвърден график, съобразно графика тези проучвания са на етап прият трети междинен доклад, а това е доклада разходи ползи от проекта. Предстои приемане на четвърти междинен доклад, който е приемане на идейните проекти по реализацията на този мащабен проект. С проекта се планира ремонт на мрежата в Русе и изграждане на канализация в кварталите Средна кула и Долапите. Кога ще започне реалната работа, обаче там не е ясно. Проектът за двата квартала е на обща стойност 26 милиона лева. Този проект наистина е доста отдавна. Бе стигнал на определен етап, не можа да се реализира, сега се работи съобразно последните указания и имаме уверението, че ще бъде финансиран и ще бъде част от големия проект за град Русе. В близките месеци със собствени средства ВИК планира подмяна на водопроводите по улица Отец Паисий, Църковна независимост и още три отсечки, които ще бъдат ремонтирани от община Русе през следващата година.